Децата днес се запознаха с най-магичните места в България и съкровищата на страната ни. Те са, както знаете, хиляди магически места, но ние сме избрали Бегликташ, Дяволското гърло, избрали сме всички най-известни български съкровища. Панагюрското, Рогозенското, Хотница и, разбира се, разказахме им, започнахме с най-старото обработено злато в света. Това е златото от Варненския некропол. Мълчуганите имаха възможност да се докоснат до магичните места чрез макети на трон и стъпката на богинята Майка, за да усетят мощта на природата и да поемат от нейната енергия. Виждал ли си съкровища? Не. Да. Нещо заровено. Унази маска. Истери. Един път, като хорех на планина и видях. Мълчуганите получиха и подаръци. И получиха един малък изработен змей, който като си отвори устата, от него потича Крушунския водопад. Той е пазител на Крушунските водопади. Също и Орфеевото цвете, всъщност поникнало от сълзите на Орфей, който е слязал да прибере своята любима Евридика. Литературното утро беше посветено на традиционните европейски дни на наследството, които тази година преминават под надслов «Наследство и природа – пейзаж от възможности». Всичко за училище на най-добри цени в зона ArtPrint. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона ArtPrint.